Това следва от изявленията на носителя на третия мандат. Така че тази процедура по конституция на база на това, което завиха от колегите от БСП, приключи. Отиваме на избори. Нашата оценка е, че това е резултат от партиен егоизъм, страшно дребнаво отношение към политиката в България на фона на наистина огромните предизвикателства, пред които е изправена страната, неадекватност и безотговорност. Тежка. Аз се питам как една предизборна кампания ще извади българската политическа система от това състояние, защото в крайна сметка това е което доминира. Дори войната, която започна и всичките много тежки ефекти от нея, които те първо предстоят да се разкрият в пълната си тежест, не накараха българската политическа система и партийна система да се отрезви. Това виждаме днес и в тази процедура. Демократична България се опита да застане на страната на отговорността и на здравия разум и с този капитал ще се явиме на тези избори с тези призиви. Казахте партиен егоизъм. Чий партиен егоизъм? Със сигурност по-малко на всеки от участниците, но последно не Има такъв народ. Ще преговаряш с ПП за предизборна коалиция помежду ви? Това е логично от гледна точка на много голямото електорално припокриване, което има при нас. Ако все пак мислиме за хората, които трябва да представляваме, ние сме длъжни да им осигурим, според мен, да им осигурим възможност да не се делят. Така че от тази гледна точка ние ще направим такова предложение. Водите ли разговори предизборни не водим. Бързо ли трябва да приключи парламента? Ще разпусне парламента още тази седмица или трябва да изчака, за да се опитате да направите нещо с КЕВР? И има ли шанс да го направите при такова гласуване? Сега, ние сме внесли законопроект, който с едно изречение в закона на енергетиката да даде възможност на КЕВР да си определя от своя състав временно изпълняващ длъжността председател, така че да може да функционира. Това решение може и до края на седмицата да бъде прието, ако има воля за това. По наше мнение това е най-чистата процедура. На база на това, че първо връщането на Иван Иванов съвсем не е безспорно конституционно, особено с такова решение на парламента и т.е. е възможно да заложи други конституционни бомби под последващите решения. Второ, самия господин Иванов, доколкото разбирам публично, аз не съм разговарял с него, но той публично казва, че не иска да се връща. В този смисъл за нас, от гледна точка на правна стабилност, най-доброто решение е такава промяна в закона за енергетиката, която да, така да се каже, затвори една липса в него. Внесли сме такъв законопроект. Ако има добра воля, това може да се разгледа и до петък или до понеделник. Предполагам, че ако има воля за някакво решение, би било логично и президента да съобрази това нещо. Но не мога да говоря от него име. А изследвали ли сте дали има такава воля въобще, за да се приеме такова решение? И ние предложихме на председателски съвет нашето решение Не съм сигурен, че има такава воля. Нека така да обобща дискусията. Господин Иванов, изненада ли ви това развитие на нещата в пленарната зала и изобщо да не влезе точката за програмата в седмичната програма? Знаехте ли, когато вчера направихте анонс, че заедно ще се опитате да... Аз вчера анонс и не съм правил. Не вие, но Корнелия Нинова да ви подкрепате. Нека да го уточним. Така, не съм изненадан. Пак ви казвам, ние наблюдаваме в цялата тая... този безумен караминьол от избори, който представляват последните месеци. Нека да си дадем сметка. Ние отиваме на четвърти избори в рамките на колко месеца? 15 месеца ще се съберат. На фона на война. Така че наистина това е поредната проява, но само поредната проява на абсолютната неадекватност политическа. И така че не съм изненадан, но това не ме прави по-малко загрижен за това как тази страна ще може да бъде управляема пред лицето на най-сериозните предизвикателства на нашата генерация. Аз не виждам достатъчно оплашени хора в български политически живот. Виждам хора, които смятат, че могат да се занимават с собствените си емоции, с собствените си комплекси, с някакви тежки дребнотемия, но не виждам достатъчно стреснати хора от това какво се случва със света около нас и с България. И това ме прави много загрижен.